Здравейте, приятели! И днес ще уважа всички постещи, всички вегани, всички, които не обичат месото, не обичат млякото и сиренето или пък не могат да го ядат, с поредната вкусотия от родната кухня. Кюфтенца от лещ. Звучи вкусно и е така. Безброй са рецептите за това ядене. Някои слагат яйца, други слагат какви ли не подправки, аромати, индийски, френски. Аз ще покажа един от нашите варианти и лещата ще направим така, че да пасне на всеки, който обича български вкус. Избирам лещата от Арте Плевен. Защо? Сега ще ви кажа нещо важно, което е хубаво да знаете, когато купувате леща, как да познаете дали е качествена. Кремаво-зеленият цвят е отличителна черта на лещата на Арте Плевен. Вижте какво искам да покажа. Колкото е по-тъмна лещата, толкова по-стара е тя. Ето виждате тези зранца са, както казах, с кремаво-зелен цвят. За кюфтенцата ни трябва половин килограм леща. Не половин, 250 грама, прощавайте. Измивам я и след това я слагам да ври. Правило е при повечето варива да има зеленчуци, защото те се нуждаят от алкална среда, каквото да означава това. Но учените казват, като има повече зеленчуци, като кромитлук, морков, целене и така нататък, това дава много полезни вещества и за организма и спомага за по-лесното сваряване на целулозата. Не е нужно предварително да се накисва, много бързо се сварява, само за 30 минути и е готова. Слагам 3 части вода. Това е достатъчно на бавен огън за около 30-35 минути лещата да се свари и после по-лесно да се отседи. Така че си измервам водата, която ми е необходима. Заказва 3-4 пръста вода да покрива лещата. Това, с което продължаваме кромитлук и морков. Нарязвам ги на много ситно, защото няма да ги махам след това. Като сваря всичко, лука и моркова са част от тази, мога да кажа, вегетарианска кайма. Половината глава лук слагам в тенджерата. На много малки купченца ще нарежа и морков. Ето на такива пръчици. И се получават малки зарчета с големината на лещено зърно. Сол не се слага в началото. Вари се без мазнина, защото кюфтенцата могат да се изпържат, което е по-бързия вариант, а могат и да се изпекат. Но тогава имаме повече време за готвене. Щом кипне, намалявам на 2-3 котлона. Под капак чакаме да ури. А за вече, според лещата, 30-35 минути, може и повече. Важното е хубаво да се свари. И след това ще я отседя. Щях да забравя още нещо. Малко магданоз. Ето тук имам зимни стръкчета магданоз. Не са така големи като ледните, но така или иначе това дава много аромат на нашата леща. Ето това е целта. Лещата да се свари, течността се изпарила. Виждате, изглежда прекрасно. За всеки случай опитвам и тогава отсеждам. Важно е лещата да изстине много добре, иначе кюфтетата ще се раздробят, ще се разпаднат. Ароматът е божествен. Като има ароматни зеленчуци и подправки, естествено, че ще е вкусно. Идеално. Остава сега да я отседя, за да мога да я изчакам да изстина. Това е бавното. Но като човек си предвиди време, после нещата стават лесно. Ето, лещата вече е студена, това е много важно, дано не се повтарям. Нека да си седи в гевгира, като един-два пъти може да я разбъркваме, за да може наистина хубаво да се отседи. Не за друго, защото иначе трябва да поеме много или брашно, или един друг продукт, който ще покажа, за да има плътност. Иначе се разпада. И този продукт, с който много вкусно се получава, са овесените ядки. Те обаче трябва да се смелят. Мисля, че продават и финно смелени ядки, т.е. натрошени, които не се мелят, направо се слагат, но аз сега такива имам. Слагам известно количество и ги меля. Така отпада необходимостта от овалване в брашно и пържене. Споменах, че кюфтенцата се правят и пържени, и печени. И като умеся всичко, само слагам в тигана, пържа и си хапвам. Овесените ядки са много практични, защото поемат цялата влага от лещата, докато брашното
няма тези качества и трябва да сложи много брашно, за да се получи ефекта. Затова ги препоръчвам и предполагам мнозина, които не обичат пшеничното брашно или го избягват, ще използват тези ядки. И да видим подправките. Магданоз. Кромит сито нарязан, половината главичка. Много аромат дава, много вкус на този тип кюфтета. Постни. Кимьон. Кимьон и лещата вървят ръка за ръка и като готвим леща по манастирски, и като правим яхния. Една чайна лъжичка. Аз с половин чайна лъжичка съм доволен. Не обичам да прекалявам с подправките. Чубрица. Тя също винаги се слага в яденетата с лещ. Неоспоримо. На изток слагат джоджен. Говоря за арабите. Се ослужих. Пипер. Черен пипер. Може и червен. Ще сложи и червен пипер. Така малко червен пипер. И месиме. Както се месят кюфтета, кайма за кюфтета. И човек усеща как сместа вече започва да придобива плътност, така че да може да се оформи на кюфтета. Старая се хубаво да объркам всичко. Тя като предстои сместа, между другото, ще набъбне още, защото ядките, знаете, имат това качество. Така че е хубаво като уместите да изчакате 10-15 минутки, за да стане още по-плътна. Това е препоръката ми. И съм готов. Оформяте на кюфтенца, кебабчета, ако решите да сте оригинални, или медальончета, каквото прецените. Сместа вече е достатъчно плътна и правя не много големи кюфтенца, защото после може да се разпаднат. Ето, виждате как изглеждат. И притискате хубаво. Това е също важно. Ето. Така изглежда готовото кюфтенце. Вариант 1. Пържене. Загряваме олио. Да видя за всеки случай с малко брашно дали е стоплено, казвал съм и друг път. Ето, щом изчезне за секунди, значи олиото наистина е топло. Чудни ароматни кюфтенца. Ключът е да е ледено студена каймата. Ако е топла, тя ще се разпадне. 2-3 минути е достатъчно да хванат коричка, за да се изпържат. Това е целта. И обръщам от другата страна. Първата доза кюфтенца вече е факт. Сега остава да изпържа и останалите. А пък варианта без пържене също е уважаван от много хора, които искат по-малко мазнини, не искат да пържат. Тогава фурната се стопля до 200 градуса. Хубаво е на висока температура да става запичането. И се намаслява тавичка, а може и върху хартия за печене. Но кюфтенцата стават много сухи и се напукват. Това е характерното, но пък стават супер здравословни. Според мен неоспоримо здравословни. Аз ги предпочитам малко по-сочни. Така както ги правя. Слагате увесени ядки, да стане плътна смес, притискате и запичате. Кратко, тъй като всичко, което има в тази плънка, вече е сготвено. Все едно пържа истински кюфтета. Казвам го, защото има опозиция, която казва, кюфтета се правят само от месо. Не е вярно. Може да не се правят само от месо. В Индия знаете ли колко много кюфтета се правят от нахут, от леща, от бакла, от грах и пак така им казват кофта. Както и да е. Сега, любимия момент, да опитам тези кюфтенца. Някое, което вече е охладено, да ви покажа как изглежда. Мека е структурата. Ето. Даже може, ако объркаме светлината, да помислим, че става дума за кюфте от месо. Ароматът е чудесен. Солта е малко. Една чайна лъжичка не е достатъчна. Но по-добре по-безсолно, че кръвното бързо се повишава. Нормално е олиото да прави пяна, защото това е ефект, който се получава от продуктите, но
по никакъв начин това не пречи на кюфтенцата. Това е. Благодаря на Арте Плевен за предоставената леща, за помощта да направим това видео, да популяризираме и да дадем още една идея на всички, които обичат постната и вегетарианска кухня. Желая ви много добро настроение на трапезата, много здраве у дома, до нови срещи! Чао!